Служебният премиер Главчев възложи на министъра на транспорта и съобщенията Георги Гвоздейков да координира подготовката за изборите на 9 юни. Двамата обсъдиха днес изпълнението на дейностите, свързани с организационно-техническата работа по предстоящият вод 2-1. Премиерът Главчев беше категоричен, че правителството ще работи при стриктно спазване на изискванията на изборното законодателство, за да гарантира честни и свободни избори. Всички дейности по подготовката за вота ще бъдат следени ежедневно от ресорните институции. Предстоят и разговори с областните управители.